Нашата диагностична микробиологична лаборатория е за първи път създадена като самостоятелно структурно звено на медицинския факултет през 50-та година. Лабораторията по принцип е диагностично звено, което ще рече, че основните ангажименти на тази лаборатория са да осигуряват микробиологичното обслужване на пациентите на болницата и обслужването на всички граждани, които минават през нашите поликлинични кабинети преди, а сега вече през медицинския център Александровска. И разбира се, обслужването на всички хора, които са пожелали да ползват услугите на тази лаборатория. Нашата дисциплина, за разлика от предмета на дейност на клиничната химия, на клиничната лаборатория, изисква време, за да изкара готовия резултат за пациента. Това е свързано и с обекта. Микроорганизмите изискват време да могат да бъдат набогатени и проявени върху съответни специфични хранителни среди и тестове, така че ние да можем да отговорим адекватно на нуждите на лекуващите лекари и въобще на пациентите от гледна точка на поставяне на тяхната етиологична диагноза.